Здравейте, дами и господа, скъпи зрители на CodeHealth ТВ. Вие отново гледате семейно време с мен, мама и око. Днес много ми се иска нашето предаване да е една история на надеждата. Да дадем не просто вяра, а увереност на всички, майки, на всички жени, които имат мечтата да станат майки. Днес на гости ще са ми две прекрасни дами. Едната е майка на три деца и трите заченати чрез инвитро. Процедури. Ще чуем нейната история малко по-късно. Но първо, при мен е една друга майка, която обаче е доктор по, репродуктивни, а, мед, а, по репродуктивна медицина. Жена, която е сбъднала мечтата на много други жени да имат своите дечица. Доктор Мефтонешев Кетова е ръководител на центъра за асистирана репродукция в Аджиба Демп сити City Клиник Умбал-Токуда от началото на 2018 година. Тя защитава специално съкошерство и гинекология и репродуктивна медицина през 2009, 2009 година в София. Има опит в процедурите, спомагащи диагностицирането на инфертилитета при двойката. В работата си през годините успешно прилага методите за лечение на репродуктивни проблеми. Членува в Европейското общество по човешка репродукция и ембриология, като участва активно в ежегодните му срещи. Здравейте, доктор Шевкетова, как сте днес? Здравейте, благодаря. Здравейте и на вашите зрители. Чувствам се прекрасно в, в вашето студио и много се радвам да така, че ме поканихте, защото мисля, че това е една тема, която колкото и в 21 век да си мислиме, а, че е много достъпна до нас, че, че имаме много информация. Понякога даже сме задушени от информация. За съжаление. А, за мен все още остава тема с табу за някои пациенти, така че те имат нужда да чуят а, какво е инвитро, има ли нужда от инвитро. Абсолютно и да. Точно с тази цел сте тук. Така че нека да започнем от началото. Вие сте помогнала наистина на много двойки да имат своето бебенце, желано. Кажете ни кои са най-честите причини да се свържат с вас и кога най-вече трябва една двойка да дойде при вас за консултация. Сега общо взето наистина това е отговорът, кой, който много пациенти, много двойки а, се лутат и не могат да намерят, защото а, признайте си, всеки общо взето, таи в себе си този страх и не може да се реши да отиде да потърси лекарска помощ, или даже приятелски съвет. Процент от случаите, именно мъжкият фактор е причина за безплодието. Много благодаря за въпроса. А, може би 90% от случаите, които идват в кабинета, те са сигурни, че проблема е при жената. А, като цяло, в световен мащаб се води, че ако една трета от случаите, а при една трета от случаите проблема е при жената, при една трета от случаите проблема е при мъжа. Тоест, те са долу-горе наравно. Общо взето съвременният мъж, а, за съжаление, е подложен на стр... почти същия стрес, както uh -huh. и жената. Той поема абсолютно същата храна, като и ние, т.е. не е качествена. А, така че проблемите, за съжаление, вече са no, 50 на 50. Колко време мина, докато стигнете до този отговор? Всъщност, какъв е проблемът? Аз лично след първи опит им видя, Тоест, след, да кажем, две години. Ако една година съм се подготвил и една година, може би на втората година, откакто започнахме в репродуктивни клиники да ходим, тогава установихме основните проблеми. Лошо обаче, че като се установят проблемите, не всеки има възможността да се справи с тях.